Опитвам се така да бъда възможно най-фино да подам абсолютно чиста информация без никакви странични отклонения. Защото, знаете, сега в момента на пазара духовния има достатъчно много информация, изобилстват информациите. Има така да се нарече някакви леки отклонения, забежки, кукички и така нататък, които аз ги наричам. Скоро ще започна да правя видео на тази тема. Съответно, написани, споделени неща, ще ги анализирам. До усетите да видите и моето усещане за нещата, как точно се случва. Така от вече 26 години се движа по този път. Пътя на покоя, пътя на духа, на магнетизма, на благостта. Нещата, които разбирам и знам, че работят. И ги направих нещата така, че да влизат в живота по естествен начин, да няма философстване, да няма анализиране, да има директно непосредствено възприятие на нещата. Защото усетих, че дълги години от мен да правя разни анализи, да чета книги и така нататък, за да стигна до едни простички истини. Всъщност това се случи, когато майка ми получи този рак на стомаха. Тогава целият този обем от огромна информация за различни религии, течения, философии, просто и го събрах в едно, систематизирах всичко. И така стигнах до идеята за покоя. Идеята за покоя. Всъщност, от това състоянието на покой, там настъпват духовно-изцелителните процеси. Духовно-изцелителни процеси, казвам ги духовно-изцелителни, защото духа и тялото вървят ръка за ръка. Не можем да отделяме едното от друго. И всъщност самия покой, това е най-висшата духовност, най-висшата божественост, това ще рече човек да отключи божествената си природа. Не да я отключи чрез седене в пози, мантрувайки, правейки си различни видове причести, обличайки си по различен начин и така нататък. Тоест не видимата духовност, а простичката духовност на усещането, на чувстването на живота в пълния му и чист вид. От състояние пълна осъзнатост. Т.е. да усещаш и да пребиваваш. Така стигнах тези, така да ги наречем, пет колони, които обхващат според мен абсолютно всичко, защото тези неща, за които сега ще ви разкажа, всъщност приложени на различни хора, на различна възраст, различен пол, различни вярвания, вероизповедания и така нататък, различен живеещ, различен географически град, и всички тях настъпи изцеление. Освен че настъпи изцеление на физическо ниво, също така се промениха нещата и в духовен план. Често чувам да ме питат какво се случва, нали, какво си помисля, това се случва. Това е вече когато започваш ти да твориш. Когато наистина започва да проявява божествената си природа, тогава просто по естествен начин нещата се случват. Тук не говорим за положително мислене, а тук говорим за присъствие в съзнатост, живото живеене. И така стигна до едни простички неща, върху които обръщам внимание на хората. Тоест, аз не съм лечител, аз знам, че имам силата да лекувам. Знам, че по някакъв начин въздействам, мога да въздействам чрез полето, което излъчвам, защото се научих на един основен закон, това е при будизма принципа на състрадание. Принципа на състраданието е да приемем избор на хората, такъв какъвто е. Не да ни боли заедно с тях, а да приемем техния избор. Те са живяли по определен начин, държали се по определен начин, емоционализирали и така нататък, и в един момент се е стигнал до това положение. Когато човек стигна до това състояние, тогава той
сваля огромен товар от плещите си и тогава от това съзнание вече може наистина да въздейства и да помага на хората. Затова, когато съм имал индивидуални срещи преди време, когато имах време за това, човек усеща това нещо. Всъщност, когато ако искате истински да помогнете първо на себе си, трябва да помогнете да стигнете това състояние и след това ще започнете да виждате как, когато водите разговори с близки хора, просто ви ги вкарате в тези състояния, по естествен начин. Без въобще да се налага да го убеждавате, да го натискате и така нататък. Но първо си е важен всеки един човек, всеки един от нас, който е отключил и е събуден и е готов да... готов да промени себе си, за да постигне тази финност, тази мекота, този магнетизъм и това приемане на живота такъв какъвто е. И когато това нещо се случи, тогава започва изцелителния процес и във вас, и в хората от среща на среща. Та станаха така, че нали, Гала ги нарече петте стълба. Това си един пет нормални принципа. Аз сега мъничко вкарах релаксацията към дишането, т.е. единият принцип е принципа на менталността, нашето отношение към живота, емоционалното отношение, как той влияе и въздейства върху тялото на физическо ниво и съответно това е връзката с духовното. Вторият принцип е принципа на правилното дишане, това с което сме се родили, това което сме забравили. В началото се приема, възприема като практика, но след това то остава в живота. То си остава част от нас, т.е. ние си припомняме и връщаме древното знание на коремото дишане, диафрагмата дишане. Към него, към дишането, прибавих релаксацията, защото дишането по естествен начин сработва релаксацията. След това е движението. Движението от всяка вид род, всеки може, трябва и е нужно да усети сам за себе си. Кое е неговият път на движение? Дали ще е йога, дали ще е паневритмия, или ще е чигун, или фалун дафа, или каквото и да било. Интуитивно всеки трябва да усети кой е неговия път, кое му харесва и му достави удоволствие. Не емоционално егоцентрично удоволствие, а удоволствието на самата същност. Това ще го усетите, като правите нещо, когато правите нещото, да влизате точно в това състояние на покой. Това е всъщност признака, че сте в правилното състояние и правилната практика за вас. Това е движението, след това е храненето. Храненето е много простичко. Храната трябва да е лесно да се приема, лесно да се усвоява от тялото и лесно да се отвежда, без да има мирис. Правилно да бъде постъпва също в тялото. И трябва да бъде избиран индивидуално от всеки един от вас. Аз не правя диети и не давам конкретни неща за хранене, защото някои хора в даден период от време успяват да обработват едни неща, но не успяват да обработват други. И когато му сложиш купичката с ядки, с различни видове ядки и си достатъчно наблюдателен, ще видиш, че той просто си избира определените ядки, които той може да консумира, другите остават. Когато пиеш, що оставаш това, що не го едеш, то е хубаво, нали? Просто ми харесва. И в един момент, като си направиш изследване на те модерните, с различни вече техники има в момента, осъзнаваш, че всъщност този човек има не усвоява добре бадем или лешник или нещо такова. Затова тук на това ниво, в този стълб, уча хората да чувстват своята интуиция. Т.е. те във всеки един стълб се работят върху интуицията и върху покоя. Последствие един едно по-ново ще ви разкажа. И на пето място е сънят. Колкото и да се струва странно, сънят, това е състоянието, в което ние не пречим, със сигурност не пречим, със сетивата на емоционалния свят и на менталния. В съня настъпват най-дълбоките изцелителни процеси. И когато човек има някаква патология, обаче билкара му е дал 6 вида билки от сутринта до вечерта в определен час да ги пие. След това отишъл някъде и е взел едни си хранителни добавки, които се пак се пият под режим и така нататък. Си представете един човек с тежка патология, имал съм доста такива случаи,
който през цялото време се чуди и си навива часовника, той трябва да стане. И той е под непрекъснато напрежение в колко часа, коя билка беше, как се приготвяше и как се изпиваше и така нататък. Разбирате какво се получава? Отново емоционалност. Отново паразитна емоционалност, която вместо да го отпусне, да освободи, да позволи на тази имунна система да си свърши работата, този човек отново влиза в друга вид емоционалност. И той си мисли, че прави някакви неща. И всъщност се получава отново един затворен кръг и нещата се влушават и влушават. И ви казвам, на първо място е менталността и емоционалността. Там се случват най-бързите и най-тежките окисления на организма. Силно кисела среда може да поддържате да живеете на високо, на чист въздух, да се храните чисто, да правите какви ли неща, да пиете са, да ядете само веяска, да ядете или сурово ядели и така нататък. Не сте ли сработили, не сте ли обработили емоционалността, която отделя адреналин? Това е хормона кортизол. Той сковава и свива сфинктера, след това сковава коремната кухина. И оттам насетне този кортизол стои в тялото, силно окислява, силно отравя. И когато му се бива даден шанс да излезе от тялото под някаква форма, примерно не сте имали време да се храните достатъчно и сте позволили очистителен процес да стане, или примерно топло-студено, зимата, или от студено влизате на топло, или от топло излизате на студено и се получава вътрешна фрикция на тялото в съединителната тъкан и тръбната система. И стартира този очистителен процес, тогава усещанията са тези типичните за паническите атаки. Изтъпване на крайници, липса на енергия, липса на всякаквато и да било сила, изпотяване, сърцето прави някакъв вид като аритмия, защото този токсин е вътре в кръвопотока. И той е много силен токсин. Тогава в такива моменти се включва и другите токсини, ако сте приемали примерно преди 10, 15, 20 до 30, 40 години химически вещества като лекарства, те също се задържат между клетъчното пространство. И той влиза в кръвопотока за отвеждане и съответно тези неща се случват. Но паническите атаки, тези емоционалните разстройства, депресии и така нататък са основно базирани върху менталната емоционалност, паразитната емоционалност. Тази, която е обословената, ще говоря най-накрая за менталността, защото тя е тема изключително важна. Всяко нещо, което правим в живота, е абсолютно възможно във всяко едно нещо. Е абсолютно възможно да го правим чрез от състояние на покой. Покой, когато говоря за покой, не говоря за сънливост, не говоря за вялост, за отнесеност. Когато говоря за покой, говоря за присъствие. Да осъзнаваш кой си ти, какво се случва във вътрешния свят, във всеки един момент, какво се надига, каква емоция, как реагирате на определени неща. Или просто, иначе, когато не си в това състояние, то просто те носи и те мести. Самата емоция те поставя в определени състояния и ти показва и те вкарва в определени жизнени линии. А когато излезем отвън и сме в покоя, тогава сме във всички жизнени линии. Тогава ние виждаме ситуацията от всички страни, от всякъде, и тогава взимаме най-правилния избор за нас. Най-прекрасната програма създана. Когато сме точно в това състояние. Но за да се постигне това състояние, е абсолютно нужно усилие от наша страна. Усилието трябва да е такова, че след като приключите с тази практика или с тази методика, тя да остане във вас като начин на живот. Защото сега сме свикнали да прехвърлим отговорността на другите. На йога инструктора, на гуруто, на терапевта, на масажиста, на лекаря, на зъболекаря и така нататък. Прехвърлям отговорността върху тях, без да се грижим ние и да видим къде е първоисточника на всичко това нещо и да го извадим от корен. Но това нещо се случва единствено и само ако имате духовно материалния път. Не само духовния, не само материално. И двете. Като пак казвам, духовният път е да присъстваш в живота с некота и спокойствие.
Когато си присъстваш по този начин, ти развиваш божествената си природа. Това не значи да отхвърлиме лъскавите коли, които влизат в живота ни, или хубавите апартаменти, или къщи, и разходки напред-назад, да ходим по екскурзии. Не. Ще стигне и за тялото, ще ви говори за това, това е интересна тема. Да започнем с дишането. Нашето изконно, древно, истинско дишане, което успява да освободи тороидалното поле. Така. Да ви напомня, че ние сме батерия от вод и половина, а ние сме безкрайен енергиен потенциал. Безкрайен енергиен потенциал. Това, което правим ние, е да блокираме този безкрайен енергиен потенциал. Ябълката. Райската ябълка. Нали? Ябълката. Формата на ябълка. Всъщност това е тороидалното поле. Това е закодираното нещо. Ябълката е тороидалното поле. Това, което правим ние, е чрез паразитната емоционалност да го блокираме. И от тук вече си мислим, че нямаме достатъчно енергия за това, нямаме достатъчно енергия за това. Да, защото сме в постоянна, непрекъсната паразитна емоционалност, която свива и стяга сфинктера и блокира коремната мускулатура. Когато се свие сфинктера, постоянно свит. Той по принцип си е свит. Той по принцип си е свит. За да не позволи храната да излезе, естествено. За да позволи храната да се усвои колкото се може. Нормално свит. Това, което правим ние, да стане червено. До такава светост. И постоянно го свиваме. Значи, представете си, това е постоянно блокиране на земята. Няма земя. Няма заземяване. Какво се получава? Въздушност. И в тази въздушност силна емоционалност. И тук се получава този дисбаланс. И се получават неща, за които говорих на психологично ниво. И след това се отразят на физично, защото това силно окисление на средата, това недостатъчно и добро насищане на кислорода, на кръвта с кислород, съответно тялото започва да страда. Започва определени зони в него да се обезкисловодяват. Тороидалното поле се свива и се получават точно тези състояния на страх, на липса на сила, на липса на воля. И съответно тялото в един момент започва да дава знаците си. Той е прекрасен датчик, изключителен датчик и ни говори постоянно. Постоянно ни говори. Тяло. Та когато сме в тази паразитна емоционалност, блокираме сфинктера и блокираме коремната мускулатура, сфинктера е, да ви обясня, повечето хора не знаят тази чуждица, аз не обичам, повечето, които са ме слушали, знаят, че аз доставям информацията в най-просто чистишък вид, лесен за асимилация, за разбиране. Това е крайната външната част на ануса, долу, което вие усещате като седнете, като се отпусне, това е долната част. Тази част при забелязал съм в състояние на покой. Просто един ден реших да седна и аз като йога, да помедитирам малко. И усетих как, когато се прояви паразитна мисъл, просто ненужна мисъл, как леко се сви. Леко се сви. Това всъщност ми помогна през годините тази осъзнатост, да започна да опознавам себе си, чрез себе си да опознавам хората и биохимичните процеси на човешкото тяло. Защото аз съм един от вас. Нищо повече не съм. Просто съм. Дори, нали, задълбая малко, нито съм това тяло, нито съм това име, нито съм тази националност. Но това е по-така дълбока тема за менталността. И усетих как паразитната мисъл леко свива. Леката емоция и чувственост веднага сковава. И забелязах, че няколко секунди след като се сви и стегне сфинктера, се блокира коремната мускулатура. Коремната мускулатура. Наблягам и върху тези неща, защото знам, че говорил съм ги във видеята, но не се обръща внимание на тях. Просто чуват се, но не се разбират. Просто се подминават. А
това е най-важното, разберете. Най-важното в началото, в началото на пътя. Постоянно да имаме, просто да сваляме вниманието долу, да виждаме какво се случва, веднага да го отпуснем, да сработим с нормалното дишане, което го нарича диафрагма, то е нормалното, естествено, изконно дишане. И в този момент веднага да имаме земя и въздух в баланс. И в рамките на 30 секунди до минутка 2, всичките видове напрежения изчезват. Но за това, за да се случи толкова бързо, е нужна практика. Нужен е период, в който ние трябва да отделяме време сутрин и вечер, или ако имам възможност и 3 пъти на ден, да оставаме и да практикуваме това нещо. Да го виждаме, да отпускаме коремната мускулатура, да освободим сфинктера, да видим как корема при вдишване слиза напред и надолу, което значи, че диафрагмата се спада надолу. Слиза надолу, избутва органите, те няма къде да отидат назад за гръбначето и корема излиза напред и надолу. След това при издишване отново, първо е корема прибира и след това гърдите. Това е това дишане, с което сме се родили. Това е това дишане, което ни е позволило в рамките на една година да се развием, да походим и така нататък. След това, наблюдавайки нашите близки и роднини, техните действия и реакции, защото в началото не разбираме. Не разбираме, просто знаем, че се случва нещо. Но виждаме ситуацията, виждаме реакцията, виждаме ситуацията, виждаме реакцията. И чуваме интонацията на гласа. И така се обославяме. И ние като видим такава ситуация, и ние така да реагираме. Не се чудете, малките дори още не знаят да говорят и не могат да разбират. Веднага почват да действат като вас на определени ситуации и си кажат: а! Как това е теко? Кога го намеш тази ситуация? Защото той вижда и разбира. И още тогава от тази обусловеност то започва да сковава корема и сфинктера. Защото, както ви обясних, това е условен рефлекс на тялото. В момента, което се случи, се блокира долната зона и няма земя. А ние тук сме дошли в човешко тяло да изпитаме духовността. Тук сме дошли в човешко тяло да изпитаме духовността. Не да папкаме, не да сега му да режим в топлите завивки и да си караме хубавите коли и да ходим напред назад, а да изпитаме духовността. Да, и папкането е един процес от духовността, защото там има чувственост. Когато се храним по правилен начин, ние усещаме храната, чувстваме я по истинския начин. И отново има покой. Защото когато го правим осъзнателно, ние това нещо се получава състояние на покой. И какво се случва? Емоционално сковаване, блокиране. Като се блокира тонната част, корема не позволява диафрагмата да слезе надолу и съответно белия дроб работи на една малка, на една трета от капацитета си. Вместо да го ползваме на 100%, ние ползваме само една трета, даже по някакви хора, различни хора с различни патологии. Това става и една пета, и една шеста, което е просто, не разбирате, кислорода, който приемаме. Това е нещо, което ние правим дело нощно. Това е нещо, можем да спрем храната, можем да спрем водата и да изкараме седмица-две и повече. Но дишането повече от, освен състоянието, което хората с това суматино, това е много сложен дело процес, но не е невъзможен. Дишането е нещо, което правим през цялото време, от сутрин до вечер, докато спим и така нататък. Затова той е изключително важен и е нужно да му се обърне изключително важно внимание. Затова наблягам на това дишане. И върху практикума на това дишане. Над 22 минути, затова давам 30 минути дишане. Защото в началото ще видите, ще има много мисли, ще има много напрежение, ще чувствате скованост, ще чувствате болка и така нататък. Ще виждате, че не можете да поемете въздух, не се притеснявайте. Сърдечната тъкан е била от дълго време, е стояла в този вид, стегнат, скован, свила се, сковава се, не толкова еластична. Но с процеса на практика на дишането, тази еластична тъкан ще започне да... тази тъкан ще започне да става еластична. И тогава ще ви позволи да ползвате обема на белия дроб. Но не ползвате ли обема на белия дроб, скъсявате значително живота на човешкото тяло. На тази кола, с която сте дошли тук, за да изпитате духовността.
не се притеснявайте от, прозявките. Това редовно ми случва, понеже аз съм в това състояние на приемане на вашия живот и начинът, по който вие живеете и се храните и дишате и така нататък, че аз съм в състояние на приемане. Той е състояние на покой. Когато вие сега в момента в цялото внимание в мен се закачате за това поле, това поле започва да изцелява тялото и затова ви се приспива. Не се чудете, че ви се приспива и се прозявате. Това е изцелителен процес, който е естествен и който всеки един от вас може да го постигне и да го предаде на другите хора. Затова всичко, което правя, е абсолютно свободна консумация. Затова средства не се взимат под никаква форма. Освен някоя ябълка, подарена от човек, благодарност е приема. Просто да знаете сънливостта от това. Дишането. Изключително важно. Нужно е кръвта да се насити с кислород. Този кислород върви навсякъде. Когато вие сте в дишането, вие влизате в състояние на покой. Когато сте в дишането, влизате в състояние на покой. И тогава тялото успява там, където емоционалността е блокирала и свила, защото емоционалността, освен че блокира сфинктера и тон, част на коряната мускулатури и не позволява диафрагмата да слезе, той свива и стяга на микрониво мускули и органи вътрешно. Когато това се случи, съответно кръвта там преминава много по-трудно, много по-сложно, носейки не е достатъчно вещества, нито хранителни, нито енергийни. Въздуха е тази прана живителната, която когато човек успее да излезе и отвъд тази паразитна емоционалност и влезе в състояние на покой, и ако успее да живее някъде на село, т.е. има чистия въздух, чистата храна, липсата на радиация от, знаете, телефони, радиа и така нататък, тогава храната става все по-малко, все по-малко, все по-малко и става този така наречен праноят и слънцеят едновременно, защото слънцето си дава нужната енергия, праната, която си дава нужната енергия, то тялото просто съществува. Няма нужда от тази сурова, концентрирана слънчева светлина да бъде приета, която аз се казвам. Плодове, зеленчуци, семена, ядки, бобови и мед в суров, накисна и термично глутамид без пържа. Това е концентрираната слънчева светлина, която ние приемаме. И понеже така е еволюирал човек и е зависим, защото е влязъл в други нива на съзнание, се е вплътнил прекалено много чрез емоционалността, тази паразитната, той има нужда от тази храна, тази грубата храна. Но тя става все по-малко и все по-малко и все по-малко и все по-малко и става все по-фина в началото и все по-фина и все по-сурова и все по-сурова. След това става само плодове, след това леко-леко започват други неща да се случват. Принципно хората, не случайно отново ще дам райската ябълка, тя е от райската градина, имам предвид. Отново се насочва вниманието на човек към дървото и към плода. Това е изконната изначална храна. Знаете, това е лечебната храна, особено ябълката, тоидалното поле. Аз лятото основно плодове са ми е храната и някаква салата за плодове и зеленчуци. 80% плодове, по-малко зеленчуци и почти никаква готвена. Почти. Всички тия състояния на това правилно дишане успява да заземи, успява да окислороди кръвта, да насити тялото хубаво с кислород и да направи баланс на енергии, така нали на меридиан Кибет, Кърпингава и Сушумна, започва да се движат по-малко и започва този възстановително-изцелителен процес. Тоест, идеята на цялото това нещо непокоя е ние да спрем да пречим на тялото, то да бъде изцелено. Пречейки му с
партия, стягане, свиване, отделяне, с плитко дишане, т.е. никакъв кислород не му се дава, с обездвижване, с тежка храна, трудно обработваема, трудно отвеждаща се от тялото и с съответно липса на сън. Защото когато има и дисбаланс в тези, съня не е добър. По-малко се спи, не се спи, събужда се и така нататък. Повече от такива странни сънища се появяват, т.е. закачат се разни други същества, защото нали, ние виждаме този свят, но паралелно на него има много други светове, които са на по-фини нива, които също въздействат. Също въздействат и когато алкохолика пие, други същества пият. Когато наркомана приема наркотичното вещество, други същества се радват на това. Но това, за това казвам, за това е нужно тази сила на това постоянство в тази практика. Релаксацията е много простичък процес. Той естествен начин към след 10-15 минута, ако успеете да направите дишането не като механичен процес, а като механичен процес или нещо, което е задължително, защото нали, Милена Донф е казал, че тук трябва дишането, сега ще сядам и ще почнем да дишам и ще почнем да се натискам, да се натискам, всичко трябва да стане по естествен начин. А може би благоволните пръчици дразнат ли? Нет, в момента не... Няма ли? Добре. Релаксацията, това е вниманието. Вниманието. Не ума. Не ума, вниманието. Ходи по зоните. Значи започваме от ходилото на десен крак, след това се прехвърля на ляв, след това на десния прасец, на левия прасец и така нататък. Но не си представяте, че се отпуска, а чувствате отпускането. Усещате го. Осъзнавате го. То как се случва. И то става, усещането е като за перце. То става леко, нежно, ефирно. Това е истинската релаксация. И тъй наречената йога нидра, която се практикува. Релаксацията е простичка. Може да се случи по естествен начин, вие просто трябва да позволите да се случи. Следващия етап е движението. Както казах, всеки един от вас трябва и е нужно сам да усети и сам да разбере коя практика е точно за него. Но тази практика трябва да се изпълнява отново не механично. Тази практика трябва да бъде усетено всяко едно движение, абсолютно осъзнато. И ще видите, когато започвате да присъствате в това движение и в тази осъзнатост, тогава ще започне да усещате самото движение и да изпитвате радост от него. Нужно е да имаме движение в живота. Най-малкото давам 10-15 минути сутрин, като се събуди. Малко да се събуди биохимичния процес. Това, което съветваме е да има първо едно хубаво разтягане, т.е. да се отворят ставите, за да се проведе енергията. Едно хубаво разтягане. Потупване. Сляпване. И накрая лек масаж. С това се започне. И след това самото движение да има достатъчно голяма амплитуда, да бъде разгръщащо се, разтварящо се. Защото ние в тази паразитна емоционалност постоянно сме затворени в себе си. Постоянно сме се блокирали. На работа, с близките, с роднините, с приятелите и така нататък. Не можем да разгледаме. Все нещо се притесняваме, все нещо... Този ум ни вкара в различни неща. Това нещо помага да се разгърне това нещо. Когато го правим осъзнато и усещаме всяко едно движение, всяка една амплитуда, тогава отново това състояние води до покой. Отново води до едно божествено състояние. Когато отивате на йога или където и да било водено някъде нещо,
което в началото го препоръчвам, защото човешкият ум, паразитно-емоционалния, той е доста мързелив. Той така да стане и да прави нещо вкъщи сам за себе си, няма да стане. Просто много трудно се случва, това е голяма сила да го накараш и да това да стане система. Може да в началото започне да получават някакви практики, нещо, някой да ги води, но просто помнете. Инструктора би трябвало да предаде състоянието на вас. Състоянието от практиката, не самата практика. Не е важно това така ли ще го направите или така ще го направите. Важно е вие сам да си усетите движението и то да води до точно това състояние на отпускане и покой. Храненето. Много е просто. Сутринта се започва с нещо, което лесно се усвоява от тялото. Хубаво е да оставим детокс процеса, който тялото сработва от 3 до 10, 11, 12, зависимост от биохимичните процеси, да го оставим да се случи. Тоест, преди това да не приемем нищо. И към 9.30, 10, сами всеки сам ще усети, да се приеме топла водичка, или вода с лимон, или вода с ябълков оцет домашно направен. Да спомогнем тази шлака и плака, ако случайно има някаква, мина през стомаха, да махне това осложняване, което има на жлезите и порите в стомаха, след това слезне надолу, което пръстника, там почерва. Така малко да поизмие и да подготви следващата, да подготви храната, която идва за добро възприемане и освояване. Следващия момент след тази течност, която се приема, след 10-15-20 минути всеки си усеща сам за себе си, се приема под сезонен пот. В интегрален вид. Интегрален вид ще рече цялостен. Малко чудици. Да приеме пот, но тук не говорим за една ябълка на ден. Всеки сам да си, ще си усети колко ябълки не изяде или колко кивита, наря и така нататък, няма значение. Той, първо човек, когато отиде пред щанда за плодовете, те ще му се покажат. Те ще просто, те ги вижда, харесва ги, взима си ги, слага си и тогава, че той избра това, не знам. Това видя ли го? Не, не го видях. Имаше ли? Не знам, това го видях. Това не че това е важно. Тоест тук развиваме интуитивното прозрение. Да усетиш кое е за теб във всеки един момент, защото всеки ден човек се променя. Седмица, месец, година, тук настъпват едни други процеси. Когато започнеш да сменяш, когато започнеш да позволяваш тялото да приема правилните неща, да ги усвоява по правилния начин, то започва, то му остава достатъчно много, така да се каже, енергия за другите неща, за изцелителните процеси, за възстановителните и т.н. Пода, след това настъпва обяда, за обяд примерно можем да хапнем салатка с нещо готвено, някакво вариво. След обяда отново можем да минем отново на някакъв вид плод. За следобедна закуска можем да си направим, има една комбинация уникална, която е намерих през годините и е препоръчвам на всички. Това е сусамов тахан, две лъжички, една лъжичка мед, една лъжичка брашно от трошков и една лъжица какао натрошено. Натрошено, не насмяно, натрошено. Тоест, да знаете всъщност, да виждате какво приема тялото. Защото какаото, знаете, то е скъпо и малко така се злоупотребява с него, като се меша с разни други неща. Това е, в него има антиоксиданти, мазнини, всичко необходимо, много голяма част от микроелементите са вътре в тези неща. Но имайте предвид, че вие, хранейки се с сезонни плодове и зеленчуци през времето на живот, тялото си набави определени микроелементи, събира си ги, складира си. След това в следващия момент това свършва, като плодът зеленчук идва нещо друго, пак складира, събира и така нататък и така нататък. И когато дойде зимата, тогава вече са едни други процеси за една вътрешна работа.
Да, то винаги си се намира и когато нещо му е нужно, то си синтезира. Но може да синтезира само когато му позволите. Ако се приемат неща, които са слузообразуващи, лепкащи, трудно обработваеми и така нататък, съответно забавяте тази възможност и този процес на алхимичния процес на синтез и така нататък. И съответно започвате да страдате определени неща. Затова консумират се сезонните неща в правилния вид. Последователността на прием на храната. Първо са естествено водата. След това са течностите, тип сок, фреш, смути и така нататък. Плодовете. Плодовете се едат. След това са зеленчуците. Тоест, ако искате да изпиете един фреш на обяд, първо изпивате си фреш с удоволствие, усещате го, наслаждавате му се. След това минавате на салатата и след това минавате на готвеното. Тоест, това, което най-бързо се обработва, е първо. Влиза, освобождава се и колко му дойде времето излиза. След това другото и така нататък. Значи правилната последователност е изключително важна при храненето. Правилната последователност. От нея зависи дали на изхода при дефекация ще има тежък мирис. Ако има тежък мирис, последователността не е правилна била. При хора, които консумират животински продукти, меса, млечни, яйца и така нататък, задължително има мирис. Значи, там няма как да се постигне това нещо без мирис, защото животинския протеин се обработва доста трудно, доста дълго време се задържа в стомаха. Той в него има, освен на дори животното да е живяло на село, да е пасло трева, не е жито, отново си отделя, при смъртта на силствената си отделя един специфичен токсин, който много силно отравя организма. И по принцип мускулното влакно трудно и бавно се обработва от тялото, бавно се движи, бавно се и представя в това движение бавно. Се отделят едни отрови през ригавицата на червата. Това е за животинските продукти. Не казвам, че не е възможно след изцеление и там, ако има да се консумират такива неща. Ако човек иска да си седи доста така за земен, да не направи да е под хармоничното състояние, може да консумира животински продукти, меса, но е хубаво да са абсолютно чисти и да се консумира същия ден с много зеленчуци. С много зеленчуци и власинките на зеленчуците, те са нещо като абразив, който отделя този слуз, която се отделя от животинския продукт. Но за хората, по принцип, които се стремят към някакво по-такива духовни прозрения, чувственост към живота, покой и така нататък, тази енергия и това поле не им е нужно. Защото то не е само физическо, аз ви казвам на физическо, но на духовно ниво се случват и други неща. Отварят се едни астрални дупки и така нататък, които съответно. После чуете, що се случва това и онова, някой ме направи магия и така нататък, ами вие сами си направи магия. Факт е, че по емоционално също се отварят такива странни дупки, насочени внимание като агресия, злоба, някои думи се губиш, защото си мисля, че ми чужди, нали, когато завиждаме на някой и така нататък. Това си е пак вид магия, нали. И тя въздейства наистина, когато има тези странни дупки, когато аурата не е плътна и пълна. А тя може да бъде плътна и пълна, когато имаме движение, имаме дишане, имаме чисто хранене, имаме чисто отношение към живота и така нататък. При младежи сега наблюдавам тези пътки, тинейджерските. Аз я изядох 1-2 бомбона по случай празник някакъв, защото не, колегите, сега не мога да откажеш, нали? И викам, да, хубаво ще го извибрирам. Така се шегувам. И една излиза пъпчица, защото кръвта най-бързият път за изчистване и за изкарване на отровите е през кожата. Не се чудете, при децата защо се случват тези неща, понеже им дават повечето
първо се бият инжекциите, след това им се дават сухите млека и червата стават пропускливи. И в момента, в който се приема някаква отровна храна, а знаете вече, че почти няма чиста храна, съответно целият този токсин излиза през кожата. През кръвта, червата, кръвта, оттам през кожата. Затова е много важно детето, когато се ражда, първо плацентата да изпомпа хубаво всичката течност, която е нужна на детето, тя сама да се излезе от матката на жената. След това да се даде първата карма, коластрата, това е изключително важно, изключително важно, не се маха. И да се захрани единствено и само с майченото мляко. Тя, майката, по принцип, когато забременява, се случва, знаете много добре, се случват едни състояния на гадене, повръщане и така нататък. Не се чудете, това е точно очистителният процес на тялото, подготвяйки го за зараждане за живот вътре в майката. Затова е това гадене и тези неща. Та да виждате, че всяко нещо е важно. Примерно при едно животно, в момента, в който се роди, копитата са много меки. И смуквайки коластрата от майката, в рамките на 2 часа копитата стават на кокъл. Представете си колко е силна коластрата. Нещо невероятно. Но, да ви лично отклонение. Храненето. Значи, запомнихме правилното постъпване на храната в тялото. Плодове, зеленчуци, семена, ядки, бобови, мед в суров, накиснат и термично обработен вид. Ядките и семената ги препоръчам да са накиснати от вечерта. Защо? Защото първо водата има свойство да освоява и да отделя, да освоява тежките метали, които ядката принципно има свойство да събира в себе си. Второ, активира ядката, активира зърното. Получава се боба, специално боба, той трябва да е 24 часа с вода във вода, преди да го готвите, за да може да се освободи инхибитора. Изключително важно нещо. Не, виждате, дребни неща му са важни, защото когато инхибитора не е освободен, знаете реакцията на чудна червата и така нататък. Той е тежък, тежи, питате на протеини от кейси набавям от всичко. Във всичко има протеини, а за бобовите да не говорим. Значи в един боб, сравнен с една паржола, като грамаш протеин е един и също, но в пържолата повече нищо няма. Нищо няма, само един протеин, примерно 150, в 100 грама боб, има да кажем има 5 грама протеин, в 100 грама пържола има 5 грама протеин, но в боба почва манган, цинк, селен, калци, не знам, сухиди и още други микроелементи. Така че когато някой ви говори, че тялото не си набавя необходимите аминокиселини и разни други неща, нали, това говори за едно обособено невежество, защото той човек всъщност седи срещу мен и говори. Аз всъщност не говоря с човека, говоря с телевизора, защото той каквото е чул по телевизора, това ми го предава. И когато му кажа, провери го, опитай ли се да смениш храната, опитай ли се да живееш по моя начин, за да видиш какво ще се случи. Еми не. Ами аз говоря от състоянието на практика. Начин на живот, не само мой, и на всички други хора около мен, които ме познават, са ми близки и така споделят този начин на живот. И всички тези хора са се изцелили от тъй наречените неречими заболявания. Как е възможно така, нали, да се излечиш от нещо наречимо? И също тези хора, които казват, че това е наречимо, ти казват, яш това, яш онова, трябва ти сила. А всъщност тялото, когато има най-много нужда от енергия и от изцеление и от имунна система, то спира да се храни. А ние какво правим? Тъпчем детето, слагам. Може така, с крак да го натиснем към остатък краната, ще е най-добре. Само и само да яде нещо. Нали? И това нещо, започва да се трупа. Човешкото тяло е изключително, да ви кажа, изключително е. На толкова неща съм се нагледал и наслушал се през тези години, от които го правя тези неща. Не можете да си представите какви работи издържа. Не можете да си представите. Изключително здраво е тялото. Изключително здраво.
и продължава да държи хората тук в това измерение, за да си научат нужните уроки. Постоянно напомняйки му, че нещо не е наред, че нещо не е наред, че нещо не е наред, пътя не е този, пътя не е този, жизнената линия не е тази. Събуди се, събуди се, събуди се, давайки тези симптоматики. Тялото е тук не за да боледува. Тялото е тук, за да ни позволи нашия дух, нашата същност, божествено, да се разгърне. И тя се разгръща точно чрез този покой. Защото, представете си, всеки го нарича по различен начин. Бог, Вселена, първата причина и така нататък. Няма значение. Нещо, което е навсякъде около нас, което случва е такова събитие, като сегашното хора се събират в този ден, в този час. Това нещо, смятате ли, че осъжда в Сирия войната? Именно. Както приема войната, т.е. той е дал свободната воля на това проявление божествено, всеки един от вас, божествено проявление, дал пълната свобода и свободната воля да избират как да живеят, как да мислят, как да чувстват, как да реагират. И както е приел там войната и е позволил да се случи, така позволява и любовта да се случва. Нали така? И сега си представете, във всеки един момент, когато вие отидете и кажете на нещо грозно, красиво, правилно, о, това не е така, това не мога да бъде правилно. Какво правите всъщност? Осъждате. Осъждате божествената си природа, осъждате Вселената. Че е случило тези събития да се случат по този начин. Разбирате ли какво правим ние постоянно? И как го осъждаме? Тази емоционалност после това причинява на физическо ниво. Свиване, стягане, отделяне на кортизол. Постоянно кисела среда. Туридалното поле, липса на енергия и така нататък. Нали разбирате? Как са навързани нещата? Колко интересно е всичко. Последният ми пост беше да бъде волята ти. Оставя се в ръцете. Това не значи да спрем да съществуваме. Да бъде волята ти, оставя се в ръцете ти. Да присъстваме в живота. Да го осъзнаваме и когато нещо се надигне, просто да го приемем такова, каквото е и да го оставим да се разтвори. В момента, в който се закачим, в който имаме емоционална реакция, в който има някаква обусловеност, някакво привързване, обвързване, точно в този момент започва другия филм. Филмът на егоцентричния, обусловен, паразитен ум. Храненето. Дъвчете. Хубаво дъвчете. Усетете вкуса на храната, усетете аромата на храната. И там е покоя. В това дъвчене. И в това приемане и възприемане на храната е също покоя. Същата божественост е там. В приемането и възприемането на храната. Тогава храни и мозък, защото тук ароматите влизат и се усещат. Добре се усмилчва, още тук тръгва, още тук в устната кухина тръгва храносмилателния процес. Постъпвайки в стомаха, езимите, които има в живите храни, помагат и той почти не отделя енергия. Малко плеврата пуска солна кисина, смачква нещата и след това се приемат и се усвояват надолу. Затова е много важно това нещо да го има дъвчен. Значи правилна последователност, правилните храни, като храни, дъвченето. Дишането какво помага на храносмилателния тракт? Значи представете си това нещо като прави така. Какво прави? Корема. Корема, показвам корема. Когато корема излиза напред и надолу, когато прави това нещо корема, той точно масажира тази зона, където е червата. Нали разбирате? И когато това нещо се получава, този масаж, той спомага храносмилателния тракт през цялото време. Тоест, дишането също, не да чакаме гравитационно нещо или нещо, което вкараме, то да натъпче другото, за да излезе от това. Ами самото дишане да сработи нещата. Храната. Правилното хранене. Задържа храната, правилната храна, не повече от 24 часа. Вход, изход. С
стандартно се води, че здравия човек от тези хора, които четат дебелите книги, че храната е нормално да върви между 32 и 38 часа. Когато е над 38 часа, вече някакъв вид патология, затлачване, задръстване и така нататък. Всъщност при чистото истинско хранене, ако наистина опознавате себе си, както аз правих през годините и това ви препоръчвам, осъзнавайте всеки момент какво се случва. Виждайте, разчитайте, тялото дава знаци. Всичко ни дава знак, във всеки един момент. Когато нещо почва да се случва, то ни дава знаци. Та, наистина, всяко нещо е свързано с друго нещо. Всяко нещо е свързано с друго нещо. Не можем да елиминираме едното и да такова. Оня ден е пита един човек, който така води практики и такива енергии и така нататък. Нали? Как да го правя? Какво да направя за изчистване на бъбреци, за черен дроб, за не знам си кой е наш. Аз му казвам, като медиците ще почнем да делим нещата, но какво правим? Че при мен пътя е комплексен. Правиш го това, изцеляваш всичко. То едното помага на другото, на третото, на четвъртото, на петото. Те са вързани един за друг. То има сигнали, има комуникация между тях. Не можем сега ще правим това, после ще правим това и така нататък. Нали разбирате? Затова, преди да правите каквито ви да било неща, сменя се начина на хранене. Паралелно с това си върви тази менталност и дишането помага да влеземе в тия състояния, където мисъл от мисъл започва паузата, между двете мисли започва да става все по-голяма и по-голяма. Тоест да навлизаме в състояние на покой все повече и повече. Започваме да го опознаваме, този покой. И когато това се случи, тогава много лесно, в ситуации можем веднага да излезем от тях. Само осъзнавайки, че сме влезли отново в полето на ума, в емоционално обусловената реакция, виждаме го, да, разгърнала се, позволили сме се да случи, отделил се е кортизол, адреналин. Отпускаме, вдишваме, правим едно хубаво вдишване, освобождаваме всичко, започва белия дроб да си ползва целия капацитет и този кортизол изчезва. Вече дисбаланс там няма. Иначе той седи, натупва си и така. Тоест дишането при всяка една емоционална реакция, дишането. Видеото го имам в YouTube качено, обяснил съм го, сега ще направя ново, което отново ще кажа, хора, дишайте, защото нали, това е изключително важно. Обръщайте внимание на това нещо, не се насилвайте. Когато пък нямате възможност, не се опреквайте, защото отново сте в емоционалността. Отново съдене на себе си е съденето на Божественото. Не само съдейки други, съдейки себе си, не приемайки себе си. Отново ние се изправяме срещу тази Вселена, срещу тази първа причина. Затова ви казвам, всичко е свързано. Всичко е свързано. Духовното и материалното, върхът, ръка за ръка. Храненето. Съня. Просто позволете съня да се случи. Особено когато има някаква нужда, наистина, не ви се храни, не ви се прави нищо, спи ви се, спете. Просто спете. Спете. Това е най-дълбокият и най-добрият изцелителен процес. Защо? Защото просто спирате да пречите. Просто спирате да пречите. И тялото си казва, най-после. Значи майка ми спеше между 13 и 15 часа на дълго. Първите две седмици. 13 и 15 часа. Се ми дава зор за нищо. Това прави, онова прави не. Правиш си смути, 8 месеца беше на смути. За да изцели по този начин. Коремчето беше, толкова водичка пиеше. Ето, толкова водичка. Повече не можеше да приеме. На втората година не деше повече от мене като количество. Не се сеща, че този стомах не е болен, който се раздува. Всичко е регенерирало. Регенерация. Просто позволихме толкова дълго време, оставихме и то клетчица по клетчица. Тя приемайки, както при тези, виждали сте тези американци, които са по 300-400 кг, които не могат да ги изкарат такова едно тяло. Не сеща, че този стомах, за да приеме 60 хамбургера, 30 порции картофи и така нататък, те влизат някъде.
както там у вас е разширило и се върнало, така и при човек, който са му махнали и са му стали малка част, после се възстановил. Та просто имайте го в предвид. Наистина тялото е изключително, работи, прави невероятни неща. Съня е изключително важен. Срещнах с един човек, млад човек, който просто аз му казах, трябва да е хубаво това да направи това, ама кога? Аз ставам в 6 и почвам 6 и половина, 6 и 15, 7 и 15, 8 и 15 и първо почвам с тия билки, след това почвам с тия хранителни добавки и вика, кога да ям и какво да ям? Аз съм се нахранил вече с всичките билки, с всичките хранителни добавки, той няма какво да приеме повече. Той просто няма къде да го приеме. Не си представя. Ама първо отишъл при билкара, после отишъл при Денасипа, после при Баховете, после и накрая стига и до мен. И минава през всички. И да, да, ама тая енергия, она енергия, третата енергия, четвъртата енергия и накрая аз да се оправя, защото нищо не това, това не е помогнало. По принцип, до мен достигат повечето хора, които достигат. Това са примерно минали са през химиотерапии, лъчетерапии, били са в Индия, пробвали са аюрведа и там подобни други неща. И неща стават все по-зле и все по-зле, въпреки това не се променя и така нататък. И накрая идва едно изключително изтощено тяло, сковано, просто защото основни правила не са се спазвали. Основни елементарни правила, правилата на покоя, правилата на всичко, което правиш, да го правиш осъзнато, да усещаш, да чувстваш, и да се наслаждаваш от това, което правиш. Не ума. Не аз, Милен, харесвам това, което правя. А чувствате една такава, една такова щастие и радост, което няма причина. Просто защото го правите осъзнато. Когато присъствате и правите нещата осъзнато в живота, тогава има една такава радост, едно щастие неописуемо, безпричинно, което е много красиво. Много красиво, абсолютно постижимо от всеки един от нас. Не казвам, че аз съм постоянно в покой. Имам си ясни хилесовите пети, моите близки хора. Когато направят нещо, и аз усещам как, нали, трябваше така да стане, но това да го направи. Но това е, че аз го усещам. В момента, в който се надига, аз го усещам и просто го пускам да се прояви. Пускай го да се прояви, но след третата минута вече всичко изчезва. Отново покоя не стъпва. Разбирате? Някой път ми казвам, ти сега какво мовиш лекции, като е висна? Еми да, все още съм човек, все още съм по пътя. Но в голямата си част аз съм изпитал другото, божествено. И то е прекрасно. Прекрасно е. Когато чуя болест, какво? Как? Тръгвам да асимирам, какво беше тази дума болест на нещото. И като не знаеш какво 15-20 години да имаш каквото и да било, или примерно случва се така, че близкият ти човек е с някакъв много тежък грип, сега имаше. В момента, в който усетих, че нали, го прехвърли, спрях водата, храната за 3 дена, един ден е само 38, като си ходих и си показвах разни неща, и на другия ден само го правих и балансирах нещата и това беше. Това е цялото. Все пак, нали, има си някакви моменти, в които когато влезе болестотворен организъм, то отделя. Отделя веднага енергия за него да се справи с него, дига температурата, за да стопира процеса и миграцията от едната клетка, в която се влезе да се хранат и се прехвърля в другата клетка. Там, когато е междуклетъчното пространство, дига имунна система, температурата и всички тия вируси умират. Защото когато са вътре в клетката и се хранат с междуклетъчното пространство и ядро и така нататък като плазма, нищо не мога да ги убия. Но в момента, в който тръгне миграцията, так имунната система. Дигате върху. И търси алгоритъм. Търси алгоритъм. Дига сваля. Затова това дига и сваля на температурата. Защото търси тялото алгоритъм. Как да изкара това нещо? Разбирате ли? И от тук насетне се случват прекрасните неща, защото бързо се изцелява тялото. Тя, понеже беше малко по-дълго време в някаква емоционалност и така нататък, беше с почти 40 градуса, не можеше да се стигне от леглото, нали, различните гледни, разбирате.
когато на работа отделяте прекалено много емоционалност за това какво се случва, как се случва. Не казвам, нали, най-хубаво е да си работим нещо независимо и така нататък, но тук, в този матричен живот, се научим да служим. Затова ходим на работа. Научим да служим. И отиваме на работа да се забавляваме. Не да изкараме пари, да се забавляваме. И когато някой се опитва да ми попречи на забавлението, аз му казвам, слушай, внимавай, там сега ще ти покажа кой си ти, какво правиш в момента с екипа, за да не ми пречи на забавлението. Аз се забавлявам, защото съм се забавлявам, идвам с удоволствие, среда някаква, комуникация и така нататък. Затова можем всеки един от нас да намери баланса, да работим, да живеем в материално тяло, да работим, да ходим на работа и в същото време сме абсолютно духовни. Не е нужно да бягаме от работа, за да постигнем духовност. Защото ако избягаме от работа, това е следно да отидем в една пещера. Тук в България има достатъчно, няма да е достатъчно на всички българи, ако всички решим да ходим да ставим духовни по пещерите, няма да има място за всички. И отделно два човека се съберат, нали да бъдат компанията, че попречи на тази духовност. Затова разбираме, че е колко идея, на края на деня трябва да си платим тока най-малкото, нали? Ако па сме решили да живеем на течаща вода и без ток, така нататък и се отглеждаме, има начина. Но накрая пак ще трябва да обоим нещо на краката, да сложим нещо на гърба. Да, и пак ще стигнем до взаимодействието с парите. Тоест, аз ще произведа нещо, ще го дам на някой, той трябва да ми яде през да си купа дреха. Нали разбирате? От това бягане няма. Колко иде, нали, колко да излезем от матрицата, ще почнем да правим някакви други неща, които отново ме връщат в матрицата. Защото аз ги правя, но с тия неща идват приход, идват пари. Нали разбирате? Така че просто това си е отново духовен процес, не виждам нищо лошо в това да работим. Аз съм си намерил моя баланс, моята хармония, моята енергия. И знам, че е възможно всеки един от вас да го постигне. Менталността. Засягах е във всеки един от тези клиентски. Значи сега представете си, раждаме се. Има 5 сетива. Зрение, виждаме, обоняние, помирисваме, осезание, докосваме, слух и вкус. Има 5 сетива. На това тяло са дадени тези 5 сетива, за да изпитва живота. Да го чувства, да го усеща, да му се наслаждава, но не да се вкопчва. В момента, в който се получи вкопчване, желание се поражда. Поражда се обвързване. Защо? Какво се случва? Зрението, очите виждат нещо. Ума го определя като красиво-грозно, защото вече сме в обусловения модел на красиво-грозно, т.е. извън божествения принцип сме. И той това нещо иска да го притежава. Защото е красиво за него. Защото има за него и грозно. Ако успее да види тази красота, такава каквато е, недокосната, да я види директно, непосредствено, да няма посредника, който вижда и определя видяното. Да няма някой, който анализира, а сега виждам една пеперуда, тя е с такива пера, има такива точки и така нататък. Не, няма го анализа на видяното. Ако има директното, непосредствено възприятие на това, което виждам. Тогава изпитваме удоволствие и радост божествена, без да имаме нужда да го притежаваме това нещо. Да си го сложим в колекцията на стената. Като хербарий. Същото е и с вкуса. Когато опитаме нещо и то ни хареса. И отново се поражда идеята за повторение на това удоволствие.
Искаме да го имаме отново и отново и отново и отново. Отново имаме искане. Има аз. Аз. Мъжа, жената, името, националността, пола и така нататък. Иска да притежава това. Да изпита това. Да види това. Да докосне това. И тук в това нещо вече започват тези тъй наречени страдания. Гледахте Междузвездни войни, то Йода точно това обяснява. Там има много дълбока духовност в някои от филмите. Просто изключителна и простичко казана. Та, Бхагавад Гита ще видите петте коня, на гърдите изразен всеки един от сетивата и как Рама е застанал и ги държи. И сега тук номер е. Как ги държим тези сетива? Какво правим с тях? Ай, сега ще кажа, не, тук с това няма да го си. Не, това е борбата вътрешна. Когато направиш идентификацията, че ти си това тяло, тогава се пораждат желанията и мъртвите. Но когато знаеш, че ти си нещо повече от това тяло, и когато го няма аз, който виждам, наблюдавам, осъзнавам, осезавам и така нататък, тогава се получава директно непосредствено възприятие на всичко и тогава се получава чувственост. Чувственост към всяко едно нещо. Не е нужно да ходим в манастири, за да не правим секс. Защото, нали, така губим енергията. Защото тогава идеята е, че сме в батерия от половина. Нали? Единственото, което трябва да направим, е да имаме чувствителността от тези неща, от храната, от секса, от водата, от карането на кола. Да позволим да изпитаме тази чувственост, но да не се вкопчваме в нея. Тоест да позволяваме нещата да влизат в живота ни, но също така да ги пускаме да си тръгват. Когато дойде момента, тези неща се тръгват. Тоест, колата идва и Милене, сега тук нова позиция ти даваме, служебна, която така, добре, благодаря. Ами сега тук се налага 2-3 години, тук се налага, нали, съкращаваме бюджети, а? Трябва да вземем. Заповядайте. Ползвах с удоволствие. Карах и с удоволствие. Но не съм вкопчен в нея. Не съм вкопчен в нея. Е, тук има, вече няма зависимост между мене и материалните неща. Но това тяло изпитва удоволствие от карането на колата. Разбирате ли? Това тяло изпитва удоволствие от яденето на манго. Наистина. Да, не от нашите ширини, но аз все пак твърдя, че съм космичен човек, не само българин. Не само балкански остров. Нали? Аз твърдя, че съм космичен. И когато стигнем до тези състояния на това директно непосредствено възприятие, тази свобода, чрез любовта, в покоя, тогава започваме истински да живеем. Тогава започваме истински да живеем, тогава наистина сме свободни от всички тези неща. И наистина изпитваме удоволствие да ги ползваме чрез това тяло, чрез тези сетива, но имаме чувствителност. Нямаме емоционална паразитна обусловена реакция, а чувствителност. Чувственост. Наслаждаваме се на допира на материалното нещо. Наслаждаваме се на мириса на материалното нещо. Наслаждаваме се на гледката на това, което виждаме. Но то е там, такова каквото е, без ние да го омърсим с нашия ум. И да му кажем, тук не е правилно, така много, така и там, така и така. Тогава има директно непосредствено възприятие. Тогава истински живееш, това е истинската емоция. Хората ми казват, добре, ти темерута и си казваш, нямаш емоционалност. Как да им обясня, че аз имам емоционалност. Но тази емоционалност, която те изпитват, аз съм я изпитвал години наред. И аз знам какво е нищо спрямо от другата чувствена емоционалност. Тоест, чувствено-божествена емоционалност, така да е. Разбирате? И когато и им казвам, заповядайте, усъмнете се в тази методика. Усъмнете се дълбоко вътре в себе си и кажете, тук нещо ми е съмнително в това нещо, за което говориш. Чакай да го пробвам за 6 месеца. Усъмнете се за 6 месеца. Пробвайте го за 6 месеца.
И тогава ще говорим. Как се чувствате? Как чувствате живота? Как усещате? Как пиете водата? Как правите всичко останало? Тогава ще ви питам. Усъмнете се. Предизвиквам ви да се усъмните в това, за което говоря. Да го приложите. И да видите за какво става въпрос. Защото доста хора съм чувал, нали? Ходя в изнасям лекции, къде ли не, където ме поканят, особено на тези, които са с по-такива специфични заболявания. И нали усещам как нали, има несъгласие, че ще им спра месцето, ще им спра разни неща, пък те тази пулмоналната артерия е затлачена и задръстена с ус. Едва му целяват, дават им 3 години живот и аз им казвам, само го чувам, да, спря съм месо, там имам млечни. Викам, да, спри млечните, ми се убеди след 2 месеца да ми кажеш дали имаш пулмоналната артерия, дали живот си ще се прекрати след 3 години. Колко е просто? Понякога само спираш едни млечни продукти, които образуват изключително силна лепка до зива, всичко се оправя. Разгледайте ли колко е просто всичко? Толкова е просто, че дори не съм вярвал, когато стигна до тази истина. Дори не съм и подозирал, че това е така. Просто майка ми катализира този процес от мен. Аз просто събрах всичко. Имах една огромна информация от знания, които частично приложени си са не. Практики източни всякакви съм пробвал къде ли не. Травми имам по мене, целия съм в травми, заради бойните изкуства, докато осъзная, че всъщност пътя на покоя и любовта е пътя. И спрях и бойните изкуства, да преподавам бойни изкуства. Малко така е след случката с майка ми, една ситуацията с инцидента с един кон. Също така ме кротна за 14 месеца вкъщи, с тежки операции, инвалидни колички. И всъщност това ме научи. Не е нужно да минавате през всичките тия неща, които аз съм минал, през тези страдания, за да изпитате това нещо. Тогава пък това ме научи, че няма такова нещо като страдания, както няма като красиво, грозно, така и болка няма. Тя е болката на физическо ниво. Това, което правим ние, е да ги обръщаме внимание. Това, което трябва да направим, е да направим най-доброто за нас. Да правим релаксация през цялото време, само релаксация, релаксация. Да отпускаме, да освобождаваме, да отпускаме, освобождаваме и да му даваме чистата храна, за да мога по-бързо се възстанови тялото. Само смути съм бил в началото. Смути. Това е плод или зеленчук, не ги мешам, само подвери само зеленчуци, с водичка, с смляно и с дъвкам. Глътка, дъвчеш, за да се отдели с слюнката. Просто не му пречих. През цялото време само релаксирах. Само релаксирах и след една седмица ми изтръпнаха пръстите на края и казах, свърших си работа. Енергията се проведе в този левия крак. И нещата се случиха. Аз просто не му пречих. Но болката беше там месеци наред. Не обръщах внимание, аз просто станах приятел с нея. Тя си е на физическото тяло. Аз не обръщах внимание. Тя съществува. Така и когато имате някакво от някаква емоция се отдели адреналин и този адреналин той се чувства така свилен, стягане в гърди, някакви изтръпвания и така нататък. Приложете дишането. Сменете веднага, вижте храната нещо, какво се случва, да не би да сте се върнали към някакви тежки храни, примерно глутеновия, белия хляб, бялото брашно, което е бялата отрова. Дали нещо там не се е случило. За да видите, то ви казва, тялото ви говори постоянно. И по този начин стават все по-чувствителни към нещата от живота. И самите неща, самата болка, тя отстъпва, отива на заден план. Разбирате ли, просто тя е... Спира да ви пречи. Защо? Вниманието не е там. Както и когато отделите адреналин и ви се стягат гърдите или изтръгват краниците. Вниманието не е там. Просто веднага правете най-доброто за себе си, но не дейте да скарвате вниманието в тази зона, защото където е вниманието, там е енергията. Щом има внимание в тази зона, веднага там това постоянно го поддържате. Постоянно го поддържате. Той е като перпетуум мобил. Разбирате ли? Това нещо. Затова вниманието не е там. Вниманието навсякъде. Във всичко. Божественост. Това е божественост.
Къде е концентрацията, ме питат пак така разни хора. Няма концентрация. Вниманието във всичко. Защото когато има концентрация, има насоченост. Когато има насоченост, има напрежение, защото в това напрежение има цел. Целта аз да спрем ума, да фиксирам този ум в нещо, без значение какво. Има ли цел на напрежение? Път няма, живот е път. Има ли път? Има отново напрежение, защото трябва да спазваш определени правила, за да вървиш по този път. И когато тръгнеш по него, ще създадеш целите, естествено. Създадеш и цели, ще има напрежение, защото трябва да постигнеш целта. А това, което трябва да направим, е да започнем да чувстваме, да живеем живота осъзнато. Да присъстваме в него, да го чувстваме и да внимаваме. Вниманието да не ни отделя от същността, от осъзнатостта, от директното непосредствено възприемане на живота. Вниманието да присъства на всичко и на всякъде. На менталност, дишане и релаксация, движение, биохимичните процеси, хранене, сън, покой. Менталността, покой, дишането води покой. Движението, правилно по начина, по който го обяснявам, не като просто една механично мятане и там, само защото трябва да направя, задвижа биохимичните процеси. Да, ще ги раздвижиш. Ще ги раздвижиш, но идеята е не само да раздвижиш биохимичен процес, а и да влезеш и да опознаеш състоянието на покоя. Движението, храненето, в самото хранене, в самото дъвчене, в самото усещане на аромата, на вкуса на храната и така нататък. Отново има покой. Значи чрез храненето отново работим върху покоя. Съня, той сам по себе си е покой. И когато сме в тези състояния, тогава успяваме тялото да го държим с отворени чакри, с добре развъртяни, да имаме земя и въздух в абсолютен баланс. И тогава настъпват и неща, които са необясними в човешки думи, а вие можете само да ги усетите. Наистина е нужно. Нужно е в началото, месец, два, три, четири, пет, случва ми се, 6-7 месеца, хората да се опитват да отдишат, да получат, да им се получи дишане. И отново им наблягам върху това, върху усилието да се случи дишането, върху осъждането, че не са успяли всеки ден да дишат и така нататък. Не, всичко е прекрасно, всичко е правилно. Всичко е една прекрасна правилност. Дори грешка да направите, която е грешката на ума, защото ума само може да сложи нещо като грешно и правилно, всичко е правилно. Защото дори една грешка, която според човешки има грешка, ще ви доведе до състояние, което ще ви накара да се промените. Не е нужно да седите и да чакате това състояние да се промените. Може да го направите сега, за да промените качеството на живот на това тяло и да разберете божествената си природа. Духа и физика са едно. Това нещо е видимото проявление на духовните наши тела. Знаете си, сега няма нужда да ви изброявам. Според различните течения, според различните философии, така да има една броя енергийни тела. Етерно, емоционално, ментално, ефирно и да. Какво ме интересува? Мене колко са телата? И как ги наричат? Хич не ме интересува, никой не съм задълбавал. Какво ме интересува? Колко са чакрите? Говорят за 7. Те са много повече. Какво ме интересува, коя чакра, с къв тята и какво? Аз работя цялостно върху тялото. Не работя частично. Питат ме, почакат сега тази долна чакра как да развърта, как да отпуша. Само спокойно отпушваш всичките едновременно. Като освободи свинтер, като работиш дишането, като гледаш стояние, кое тогава всички чакри са развъртяни. Ако тръгнеш да работиш днеска върху една чакра, утре върху друга, трети ден върху трета, всеки един ден, различните събития и случки, телефони, разговори и така нататък, казват хората в различна менталност и емоционалност. И съответно, на първата чакра си с една менталност, с една енергия, на другата чакра си на следващия ден си с друга менталност, друга енергия, третата ден и така нататък. Разбирате ли какво се получава? Едната е развърта, едната друга получавате тотален дисбаланс. И какво се случва? Когато хората работят първо един ден, едната е първо.
на шестия, на седмия, на след седмия ден също седната чака, те по езерата ходиха, а на деветия ден лягат на него и не могат да станат. Обръщане, дисбаланс, пълно обмешване на всякакъв вид енергия в тялото. Защото вниманието е енергия, вниманието е сила. Затова ви казвам, бъдете внимателни с това внимание, защото то слиза долу и работи само върху първа чакра и първия ден. Дама се прибираш, не си в стерилна среда, обажда ти се телефон, някой ти такова, оп, емоция, так, друга, так, так, так. И на другия ден работиш върху втора чакра, ама с какво състояние, с какво поле? С каква свитост на туроидалното поле? Нали разбирате? Затова комплексно. Цялост. Това е пътя. Всичко е едно. Не можем да делим. Който иска да дели, аз не делам. Това е моя път. И щом сте тук, значи нещо са ми интересно. Нещо казвам различно. Не знам какво е то. Но, разберете, когато четете, внимателно четете от различни източници и разни духовни неща. Внимателно. Бъдете внимателни. Когато ви казват Бог влиза, Бог излиза. Няма Бог влиза, Бог излиза, вие сте Бог, вие сте проявлението. Просто го забравяте и така, че сте това нещо. Нищо не влиза, нищо не излиза, той винаги се проникваш навсякъде. Кукичките са навсякъде. Паразитната информация просто е така, философстване е навсякъде. Нямате време за философстване. Даде ни един живот от 70, 80, 90, 100 години. Нормално това тяло, ако живее по правилен начин, 140, 180 години е нормалният начин на живота тяло. Тъканта, клетките и така нататък. Абсолютно нормално да живее 140, 140 години. Разбирате? През тези години всички много неща ще види, много неща ще отработи и така нататък. Изключително ценен и важен е живота. Изключително ценен и важен е. Разберете? И можем по съвсем друг начин, съвсем различно качество на живота да го живеем. По съвсем различен. Когато се сработим тези неща. И да остава време за въпроси. Ако искате нещо да питате, задавайте въпроси. С удоволствие ще отговоря. По-скоро ще дам това, което усещам в дания момент. Предимно ви задава въпроси за храненето. Какво, как, защо, микроелементи и така нататък, но аз ви казвам. Правилният подход, цялостния, дава абсолютно всичко на тялото. Тези, които са праноядни и слънцеяди, те не са много, но ги има и са регистрирани. Спомнисте, че се набавят хранителните вещества. Имат нужда от хранителни неща, микроелементи. Да, когато тук е гостеността, така има нужда. Но когато тук е свободно, тогава всичко се синтезира. Тялото е алхимична лаборатория. И това е алхимията всъщност. Не да превърнеш метала в злато, това е метала. Това да го превърнеш в злато. Ние да ставим злато. Да започнем да чувстваме, да усещаме, да осъзнаваме живота по съвсем различен начин. По истинския начин, по свободния. Не свободия. Не свободия. Свободата чрез любовта в покоя. И в този покой е тази любов божествена, за която всеки говори. Нали всеки казват, бъди истинен. Добре, де, как да стане истинен? Дай ми пътя. Най-лесно напишеш, бъди истинен. Само истинните хора еди какво си. И колкото ми го напишеш това? Дай пътя. Това е чисто философстване. Едно празно, голо философстване. Бъди истинен и ще получиш Божието царство. Е, как да бъде истинен? Какво трябва да направя, за да бъде истинен? Ма само да не псувам ли ще бъде истинен? Или това е свързано и с хранене, издишане, издвижение, и с чистота на тялото, и с чистота на мислите, и с чистота на душата. Разбирате ли? Аз трябва да чета книга. Единствената последната книга, която прочетох, която препоръчвам на абсолютно всички вас, ясно, директно, откровено, това е Стопанката на Господ. Всеки да се анализира, който иска, козели и там, дяволи видяли, не знам си какво. Даже някакви ми викат, аз харесах една снимка, сложих едно слънце с един клас. Почнаха да ми кажат, че съм от New Age. Говорил съм срещу религиите, говорил съм срещу, нали, такова, какъв е тоя New Age, бе, хора? Дайте ми ги тия New Age-исти да ги видя, да си поговоря с тях. Аз съм Костериф Орев, в смисъл такъв, че
Аз съм мъгла. Мога да слушам. И отдавна спомена да се храним с плодовете и зеленчуците, които са сезонните. Точно така. И най-вече зимата почти няма сезонен зеленчук и плод. Ти спомена нещо за чекна, че тогава настъпват един малко по-особен процес. Може ли да задълбаваш малко там? Добре. Значи зимата ни е дадена. Зимата ни е дадена за вътрешна работа. Нали, по-малко движение имаме навън, слънцето по-малко ни вижда, витамин D и така нататък. Тя ни е дадена за вътрешна работа. Плодовете и зеленчуците, които се ядат тогава, това са тези сушените, предимно сливи, ябълки и така. Също и ябълките, които тогава се пазят от есента, се слагат в едни касети специално и така нататък. Кореноплодни, всички кореноплодни са зимни, плюс трошиите. Изключително полезни пробиотици, които ги приемаме в директен вид. Нали? Има да знаем, че има разни хранителни добавки, които са пробиотици и така нататък. Наистина работят. Наистина работят тези хранителни добавки, но те не се усвояват пълноценно. Пълноценно се усвояват тези, които са създадени, бактерията е вътре и се приема. Зимата, когато се храни, понеже имаме по-малко движение, е нужно храната да е по-малко. Що по-неем зимата? По-малко движение, също хранене. Разбирате ли? Когато е ден по-малко и се храним по-малко и сме си повече вкъщи и така нататък, тогава е нужно така да намерим, да си намерим място време за себе си, да си влезем в това състояние на уединение, усамотение. Това видео съм, имам видео за това нещо, обяснил съм го. За да започнем да опознаваме себе си, да осъзнаваме кои сме ние. Точно чрез тези неща. Да виждаме какво се надига, защото сме осъзнати, отделили сме време за себе си, не мислим за нищо друго, или поне се опитваме и ще видите в началото е някакъв факт. Мислите просто на хубаво, напирате една след друга. Не можете просто да кажете, аба аз тръгнах по пъти, то стана по-лошо. Не. Вие най-накрая видяхте какво се случва във вашата глава. И го виждате директно, без нищо, което да ви пречи. Разбирате ли? Това е всъщност което е. Не сте слава да случват нещата по-зле. Напротив. Просто вие станахте осъзнати, че това нещо съществува. Това е зимно време. Това е нужно да правим зимно. И спираме погледа навън и го вкараме вътре. Защото просто влизаме вътре, разбирате? Тъмните облаци, студа и така нататък ни кара да влезем вътре. Вътре, в къщата, значи вътре в къщата. Но пътя е и вътре и вън. Цялостния път. Защото пък след това излизаме напролет, навън. Нали разбирате? Когато кажа, трябва да работя върху вътрешния свят. И вътрешния, и външния в един и същи момент. Няма само вътре, няма само вън. Всичко е комплексно. Това е божественото. Иначе едното е само ограничаване. Ограничавам го, правя го сега така, после го правя само така. Зимата е ценен подарък за всички нас. Просто да намерим време да се кротнем. Иначе постоянно тичаме. Или на разходки, или среща с приятели, или нещо друго и сме постоянно външни. Тогава зимата ни казва, бъдете вътрешни. Разбирате ли? Това е. И тогава отново, кореноплодните, внимавайте, кореноплодните са по-скорбялни, трябва да бъдат през някаква термична обработка, печене или пара или варене. Те образуват тази лепкава слуша, защото пък в един момент казват, ама аз съм веган, пък боледувах. Да, веган си боледуваш, но я чакай да видим сега. Веганите не ядат животински продукти. Не е така, никакви. Месо, яйца, млечно, така. Но пък всичко останало си го консумират. И отделно от тук, това, което отделя тайна емоция, постоянно този кортизол, те това не обръщат внимание. И те са супер крайни. Защото не приемат избора на другия човек. Сядат на масте, тия меса, ти знаеш колко време се задържа в стомага, да. Остави от човека. Значи, когато този човек е готов да чуе, той ще попита. Когато този човек е готов да чуе, той ще попита. Седи си покрай мене, колегите с оживените такива кокали и динозавър. Какви са тия котлети, по-дат, такова нещо не бях виждал. Обаче си ядат с удоволствие, аз си рупам салатката и лещичката. Шегуваме се, радваме се на живота. Това е. Затова, което правя аз, изправям се, давам тази информация, която съм стигнал аз до нея. Виждам, че и другите помагат. Свободно. Защото това не може да бъде взето. Също нещо. Да дадем също път.
И който вече намери начин и разпознае нещо, той ще го приложи. Ето и там видята. Много често има видята. Господин Антонов, тук аз баща ми тук съм го натиснал, свил съм го, клюк съм го направил, ама не иска да го яде тази салата. Не и това, и особено като в последния ми случай. Ама той на 74 години и викам как е живял сам. Много зле е живял. Ама иска да живее по ноен. Не, не иска да чуе. И викам, що го дължа да живее, не иска да го не. Та, вижте, когато някои често са ми казвали, добре де, нашите баби и дядовци са живяли, и под мен и после. Нето, бабите и дядовци на 74, на 80 получават рак и умират от рак. Така ли трябва да си тръгне човек? Не, той трябва да си тръгне с усмивка в съня. Това е пътя на смъртта. И тогава няма смърт, просто едно физическо тяло просто отпада. Продължаваме в фините нива. Разбирате? И когато сме живяли и сме постигнали този покой и сме приели божествената си природа и я проявяваме чрез начина си на живот и поведение, и хранене и всичко, и движение, и всичко, на абсолютно всичко, тогава астрала, който по принцип задържа душите, които са всичко силно вкопчени в материалното, когато напуснат материалното, остават там и не могат да се развиват нагоре, защото не могат да минат. Това е като летва, просто не могат да прескочат. Тогава през този астрал просто е така преминава. Имал съм и такива случаи, които казват, аз видях как напускам тялото, тръгвам нагоре и викай се бутах и исках да продължа нагоре, защото мъже е там ми чакаше, нали? И ме викаше, и някакси успях с огромно усилие да... Точно тогава тя ми потвърди това усещане, че в астрала много души са заседнали, вкопчени в материалното. Разпознали са и идентифицирали са себе си с това тяло и с този живот. И много отказват да се отдават. И когато някой от нас припламне с някаква емоция на месцето, на алкохолеца, на нещо друго, на секса или каквото и да било, този светофар, който мига, казва тук съм и всичките тези неща, които са се съживяли и са вкопчени в тези неща, почва да консумират тази енергия. И се чудят, защото има разни такива състояния. Депресивни, самоубийствени и така. Но никой не обръща внимание на това ниво. На невидимия свят. Но там, за да станем ние невидими за тях, полето на покоя. Това е истина. Тогава аурата е пълна, ти не светиш. Няма сигналната лампичка. И само. То ти не даваш, ти го излъчваш. И това излъчване лекува хората около теб, лекува града, лекува нацията, да, континента, земното кълбо и Вселената. Това е моя път, моето усещане и мога да ви кажа, че е прекрасен. С отделно от време на време изпускане си на емоции, естествено, осъзнати, но освободени, след това не се осъждам. Направо съм. Ами той ще се разсъди. Ето, ще го преживе. Ако не го преживе, разделят ми се пътища. И край. Разбирате ли? Пълна свобода. Не свободие, пълна свобода. Много често съм директен с хората. Но усещам, че те са готови да бъдат директен с тях. И леко по леко нещата се случват. Просто се случват. За Дани, това видео ще го качим в YouTube, за да бъде достъпно не само до вас, но и много хора питат, нали, кога ще бъда, къде ще бъда. Аз се появявам, където ме поканат. Аз не проповядвам. Не хора да казваме, тук има една истина, вижте ме, нали? Не ме интересува за някаква каквато и да било известност. Да, появих се в 5 телевизии, но те ме поканят. Аз не съм тързал изява. Но просто знаех, че чрез тези медии някаква информация, някъде нещо ще събуда в хората и те ще